И коста, приятели, здравейте, 31 декември от 12 часа вечерта направо се разбира. И да, ще правим пирати. Те са 11 на брой, 11 на Енигма. На Енигма. Ето пиратките, които ще градим, по 3 грама са, палите, хвърляте и те гърмят естествено. Пад. Ето такова, ето. Енигма. Еот, не еат. Ето можете да видите пиратката как изглежда. По този начин 11 на брой са. Естествено. Всички са по 11. Чакайте, че тази тук се е обърнала нещо. Гледайте, ето ми го. Това ми е арсеналът за нова година. Ето. Чакай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Тоест 11, а бяха 12 на брой, но едната 12-та, която беше 12-та, я гръмнахме навън и оплашихме едно лежащо куче, спящо ли е лежащо? Май спеше, да. И като гръмна пиратката и то се е оплаши, в буквалния смисъл. Естествено, аз съм на 12 години, хора, аз съм 2013 година, на 12 съм. И няма как да паля тия пиратки аз, защото естествено мога да стане нещо, велична реакция, да гръмнат в ръката ми. Затова ще ги паля от батко ми, който е на 24, сега януари ще стане на 25. Не батко ми, всъщност баща ми си ще ги пали, който е на 56 години. Октомври ще стане на 57 буквално, баща ми, естествено. И ще ги хвърлим навън. И там, точно, тук сега не се вижда, защото е мега тъмно. Там има една полянка така, с зелено, с трева. Има една полянка с трева. И там ще ги хвърлим, защото там е безопасно. И там беше спящото куче в някъде там от ъглите. То не се вижда много от ъглите някъде. Там то не се вижда много хубаво, вижда се отражението, защото сега е тъмно и... Да. Нас се вижда. Да, приятели. Това ми е арсеналът за 2025. Това ми е арсеналът за 2025-2026 година. Да, това е моят арсенал. Надявам се моят арсенал да ви е харесал. Ще се видим отново към колко часа да се видим? Ще кажем 11 часа. Хайде, ще се видим към 10-11 часа. Показвам ви арсенала за нова година. Ще се видим 10-11 часа. От мен, чао. Когато ще пусна в 10-11, тогава ще бъде втората част. Да. И не забравяйте да се абонирате за моя канал с камбанката и да напишете коментар дали видеото ви е харесало и скефило. И да го харесате също и да. И така, хора. Да. И напишете дали моят арсенал ви е харесал. От мен, чао.